И така, здравейте, скъпи приятели! В днешното видео ще ви покажем как да си направите регистрация в сайта на LiveScoreBet. Ние сме вече в сайта и, както знаете, по традиция в горния десен ъгъл има бутонче за вход и за регистрация. Кликаме си на нова регистрация и ни излиза прозорец, в който да напишем своите данни. Първо е имейл адреса, потребителски име, парола. Карам ги по най-бързия начин. Така, продължи напред. В втория прозорец трябва да напишете и вашите така лични данни, фамилно име, гражданство, дата на раждане и ЕГН. Продължаваме. Тук сме готови. Ако имате гражданство на друга държава, може да го цъкнете. Тук има бутонче. Продължи напред. Тук контакти. Трябва да напишете и вашия телефонен номер. Така, постоянен адрес. Преглеждаме всичко дали е окей, имейл, СМС, ако искате да ви уведомяват за всички промоции и бонуси. Има бутонче тук, че сте навършили 18 години и приемате общите условия. Отметаме го, създай акаунт. Трябва да потвърдим телефонния ти номер. Ще изпратим код на вашия номер. Така. Потвърждаваме номера. LiveScoreBet, успешен ход. Така и може да депозирате вече във вашия акаунт. Да пожелаем на всички приятна игра, както и разумна. Чао, чао и до нови срещи!